Здравейте, аз съм Илиян Томанов, дългогодишен състезател по кикбокс и таеквондо и днес ще ви покажа едни от любимите ми техники с крака и комбинации с ръце и крака по времето на игра с чувал или тренировъчен спаринг. Ако ви е харесало, моля, харесайте видеото и последвайте YouTube каналът ми, който е Илиян Томанов на латиница.